Le lesa više ugrča I siman Debla me blagodari naman A sad ke žuže čaja bin jarman Em dobitin jom smiseli ko životo Le lesa više ugrča I siman Debla me blagodari naman A sad ke žuže čaja bin jarman Em dobitin jom smiseli ko životo Благодаря ти, Господи, че с такава принцеса ме дари. Когато тя се появи, живота ми се промени. Сега съм най-щастлива, че те имам на този свят. Сега съм най-щастлива, че те имам на този свят. O Isuse od Nazaret Sila tamo uništuje pred tebe Pred tvoje to sijanje Sila tamo uništuje pred tebe Pred tvoje to sijanje Светлина не угасваща, топлина не изтиваща и любов не изчерпаема, това е моя тмо. Светлина не угасваща, топлина не изтиваща и любов не изчерпаема, Това е моя Бог.
изчерпа. Боже, благодаря ти за това семейство,
човеки за мунки, да. Нитмата съпруга, за тези малки създания, които ти благослови, Боже мой Исус, Елоси и Ахи Душе, и ни благослови, помаши ме чрез Твоя дом, Боже мой, нито врахи си среди динове цека царя. Боже, благодаря ти за това семейство, че днес те ни са брати, за да бъдем, Господи, тук на това място, за да издигаме те. Чувствам, че тези деца са наследство от те и плодът на правото на крадо, Господа. Боже, благодаря ти, ако иска някой на пен да изгледа, заедно да бъдем, за да издигнем ръце, святи душе. Моля ти, Господи, Боже, мои на силите, благослови хвалението сега по машини, че не пое до изгледа ръце, дайте ми църква. Словото казва всичко, каквото правите, правете го за слава на Исус. Нека Бог да се прослави, словото да бъде за теб, Господи, Боже мой, а радостни присъствието за нас. Благославям хвалението, молете за мисто, Господи, за Саши. Помаши, Господи, чрез Твоя дух, Боже мой, изпълни ни вновь Ти вас, Макео. Нека кръвта Исус посъди всяка на душа. Нека сега, Боже мой, Твоя да рече, пробудени, прегърни всяка душа. Благослови тези дърх, тези Господи, тази храна, която е приготвена в светия. Направи вълна за телата ни, Боже, искам, Господи, Твоята милост и Твоята любов, Господи, на това място. Благослови и ми на тако. И твети ни глас, брат, нека да се порим. Святи души, благословени си. Да, Господи, Боже, святи Исус. Алелуя. Благодаря ти, Господи. Нека всички да се изправим на истина и да протекнем ръцете. Да, Боже, святи Исус, вдигаме те, царю. Отче, святи. Да, Господи. И благословим му, брат, Боже, малото семейство, Татко. Благословен си, Боже, мой Исус. Господи, знаете, че за сега съм бърсо от Тебе, Исусе. И Ти си го дарил с такива прекрасни ангелчета. Да, Господи, благодаря Ти. Нека никога ще не забрасне Него, да съм от Ти за Него, Господи. Зарадвай ги, че това е Бог Бърше. Нека винаги да те срадвай, да те възлиза. Да, Господи. Да те хвали да ме величава, Господи, Боже, святи. Искаме с молитва да се радваме от това място. Защото Ти си Бог велик, Боже мой. Да, Господи. Моля Ти, Исусе. Благослови, благослови, Татко. Благослови рожденичката, Боже мой. Да, Господи. При най години на живот, Боже мой. Амин, Боже, святи Исус. Сега да празнуваме на нейната 18 години. Да, Господи. Да. На бала Ти, Боже мой. На 30 години, на 50 и на 100, Татко, и на сватбата, Боже. Моля Те, Исусе, дръжи на Твоята ръка, Боже мой, защото ако Ти не пазиш чадата ни, ние сме нищо, не можем да ги опазиме, Боже мой. Ако Ти не ги защитаваш, ние не можем нищо да направим, Боже мой. Ако Ти не ги закриваш, ние нищо не можем да направим, Боже мой. Изпрати ангели да пазят децата на моя брат, Боже мой, да пазят семейството му, Боже мой. Изпрати ангели да бъдат щит на тях, Боже мой. Нека Твоята кръв да бъде поръсана върху неговите деца, Боже мой. Върху него самият, Боже мой, върху неговата другарка, Боже мой. И целият народ, Боже мой. И да знае, Боже мой, научи го как да Ти се кланя. Защото ако не знаеме как да Ти се кланяме, Боже мой, не може да видим чудесата Ти, не може да видим силата Ти, не може да видим милостта Ти, не може да усетим аромата и присъствието Ти, Татко. Благослови го, Боже мой. Научи го да Ти се клани, Боже мой. Научи го как да Ти служи, Боже мой. Научи го как да предаде децата си в Твоята ръка. И Ти да ги пазиш и да ги защитаваш. Благослови всеки един тук на това място, Боже мой. Придай на всеки един вяра, Боже мой. Придай на всеки един любов, Боже мой. Придай на всеки един желание да Ти служи, Боже мой. Защото Ти скоро идеш, Татко. Ти скоро идеш, Татенце, и ние Те чакаме, Боже мой. Да, Боже, чакаме Те сега да дадеш тук на това място, Боже мой. Да, Боже. И да дадеш радост, защото радостта в Тебе нашата сила, Боже мой. Слава на Твоето име, Царю. Благодарим Ти. Благодарим Ти. Боже, благодаря Ти, Исус. Боже, да кажеш. Кажи нещо. Благодаря на Бога. Алелуя. Благодариме на живия Бог, че днешна ден светуха. Няма какво да кажа на Господ, освен да го благодариме, че се събрахме за
не за нас, а заради Неговото име. Благодариме Ти, Господи, за моето семейство, Господи. Я Ти прошу. Дигам. Благослови и моите сестрички. Боже, благодаря. Благодаря Ти, Господи, за това семейство, че Ти ги допускаш. Допусти Божи сърцата им и всеки от сърце да бъде допуснато. Господи Божи святи Исус, дай да се бъдем всички прави жители. Нека хвалени за Бог да покриви и да помажи чрез Духа. Бог да ви благослови. Святый Дух, ева ту, Святый Дух, ева ту, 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 ева ту
Hoje vamos
Thank you.
Исус, да не мои красиви и хубави се сме братя, да поставям поличан за чисти домов. Алелуя! Всички мои братя! А и този хубавица! Алелуя! Ти не знаваш, да не бъдеш, Исус, ти не знаваш, да го славяш.
Oh,
Vamos dar cima.
А не знам, че от рано да идваме, но радваме се. Радваме се в Господа всички, защото Боже Богови на силите. Иде нашия Бог. Алелуя! Айде също. Ушана, кай мороа, Ушана, кай мороа, превостеца, от Европишина, превостеца, от Европишина, Ушана, Shut up!
Българска Марисина Помче. Всичко хрипло ще има. Докато можем да караме всичките да бъдем, сега с микрофона от стол на стол ще хвърне, да няма да леят всичките. Thank you.
Пуснат този видеозапис и клип
ще чуе и вярвам, че тези думи ще влезнат вътре в нея и ще дадат плод. Сине мой, не забрави поуката ми и страхето ми нека пази заповедите ми, защото дългоденствие, години от живот и мир ще ти притурят те. Благост и вярност нека не те оставят. Вържи ги около шията си, начертай ги на почта на сърцето си. Така ще намериш благоволение и добро име пред Бога и човеците. Уповай на Господа от сърце и не се обляги на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправи пътеките ти. Не мисли себе си да мъдър, бой се от Господа и отгонявай се от зло. Това ще бъде здраве за тялото ти и блага за гостите ти. Почитай Господа от имота си и от първенците на всичкия доход. Така ще се изпълнят житниците ти с изобилие и линовете ти ще приливат с вино. Сине мой, не презирай наказание от Господа и да ти не дотеква, когато Той те изобличава, защото Господ изобличава Он е когото люби. Както и баща сина, който му е мил, блажен он е човек, който е намерил мъдрост и човек, който е придобил разум. Знаете ли, понеже така сме събрали толкова хубаво чувство, радостта на присъствието на нашия Господ и Спасител. Бих искал да вземеш твоята съпруга, дъщеричката ти, да дойдеш и тук по средата, не да танцувате, просто се хванете за ръка и по време на тази песен всички, които сме тук, ще се молим за вас. Защото в съединението има сила. И ако всички сме съединени заедно и се молим за теб и твоята съпруга, за мир, за любов, за разбирателство, за помазание, в изобилие здраве, духовно богатство, духовно, финансово и материално снабдяване. И Бог ще го направи, защото всички ще бъдем в едно. Нека всички да протегнем, всички, които сме тук, в този... Знаете ли, вие искам да обърнете малко внимание всички. Ако Жана Косвецка Жугуша, това музиканка, където на Дюхкьон Бешен, Дюхкьон Бешен, Еван Кохорос, Еката Воко Хорос, Пинта Левия, Шел Левия, Бишвея, всичките се покорявате на дявол. Абсолютно до един се покорявате на дявол. Не казвам, че музикантите са дявол, а казвам, че всички се покорявате, защото когато ви викат и казвате, елате, еди си кой да води хорото, всички отивате по Хорос. Чваляри. А когато ви каниме за молитва, хора, не ви искаме парите. Да, Господи, наистина. Не ви искаме имотите, не ви искаме децата, не ви искаме златото, среблото и каквото да имате в този свят. А просто искаме да отворите сърцето си, да влезне по-вътре в сърцето ви, да направи храм и обиталище, един ден да получите вечен живот. Затова нека всички за малко да спреме и да се справим и да се помолим за това прекрасно съвет. Също така искам с тази песен една от неговите любими да го поздравим. Благодарим ти, Господи, благодарим ти. Амин. Като най-възрастна в този божествен дом се намираме, използвам благодата на Господа и като членове на моето семейство, аз ги благославям, като си добивам живота на земята. Благославям, като дървета посадени крепотоци води, да в тях да има плод. Благославям ги, Господи, като си добили в Старозаконие. Винаги да имат, да бъдат благословени при влизане, да бъдат благословени на ръцете им, делата им, децата им. Нека да видят деца на децата си. Да, нека ги учат в името на Исус. Да, нека да пораснат в Божия дом. Нека помазанието от главата да дойде в главата и подените им. Винаги да носят името Христово. Винаги да бъдат светлина на земята. Да показват, че те живеят един благодарен живот. Нека да им
благословен ги, татко. Ти си ми дал право да благословен, татко. Благословен ги с тебе, Господи. О, Господи, нека ти има твоята любов, татко. Нека татко да бъдат винаги в поредение, Господи. Благословен децата и Боже. О, да имат радост и весели в дома ти. Нека винаги не е добия дом да бъде помазан със кръвта на Агнето. И когато дойде Сатана да отмине този дом, този дом да бъде благословен. О, Господи, гълбите им да бъдат пълни. Господи, нищо да не им липсва, татко. Благославям Боже, Господи. Моля те да промени живота му и тяло. Моля те, татко, да бъде възкоренен в тебе, Господи. Благославям делата на ръцете. Славям Демка такво. Тя е мъдра жена, която съгражда дома с Боже. Благославям я с тебе. Нека да имат любов. Благославям народа ти. Господи, благославям скъпоцените ми, брати и сестри. Нека да стигнат годините ми, да ги отминат. Винаги да бъдат в присъствието на Духа. Винаги да бъдат в Господа. Да се обичат. Господи, всичко ще отпадне. Нека да имаме Твоята любов. Нека да се озовваваме на всяко добро дело, Господи. Защото Ти ще не познаем по любовта и по делата Ти, Татко. Боже, благославям семействата им. Благославям домовете им, Господи. Да бъдат вкоренени в Тебе, Господи. Заедно да се хванеме ръка за ръка и така да Ти служиме, Господи. Slava Lui, Lui, Lui.
местата, защото ще се сервира вечерата. Thank you.
Ale to będzie
Thank you.
Thank you.